Послание за мир отправиха днес на националния празник деца от школата Новите майстори в Кюстендил. За няколко часа над 20 деца от школата и общо над 100 участници изрисуваха голям бял гълъб върху площ от 1 декар на централния площад в Кюстендил. Освен художници от школата, в изработването на посланието се включиха и много кюстендилци, които преминаваха случайно или се връщаха от официалното отбелязване на празника. Гълъбът на Пикасо, известен като символа на мира, е изрисуван с няколко стотин малки гълъбчета, за които участниците в инициативата ползваха шаблони. Той прави препратка и към Владимир Димитров майстора, известен с антивоенната линия в творчеството си и който заедно с Пабло Пикасо се подписват на един и същи лист на Световния конгрес на интелектуалците във Варшава в защита на мира. Това е една обща молитва за мир, каза инициаторът на идеята, кюстендилският художник и педагог Евгений Серафимов. Да не забравяме, че ние сме на прага на Великия пост, ние сме православни християни. Братя християни умират в момента и се избиват, а е време за покаяние. И гълъбът като един символ и на мира, и на Светия Дух, и на спасението от потопа. Знаеме гълъба, който донася маслиновата клонка да съобщи на Ной, че потопа е свършил. Това е нашата молитва, да свърши този потоп, защото това е един потоп от кръв, в който всички сме толкова объркани. Ние за мир не бяхме говорили толкова отдавна, така както за здраве не бяхме говорили толкова отдавна преди пандемията. Някак си мира, това е здравето на човечеството. И това, което се появи, е един нов вирус, с който се надяваме да не се превърне в една пандемия. Ами, идея ще нарисуваме един огромен гълъб, който е вдъхновен от гълъба на Пикасо. И идеята е да изпратим послание за мир към всички хора в света.